Михайлов AI. Михайлов AI е иновативен образователен изкуствен интелект, създаден по образ и подобие на добре познатата фигура от ПМГ Христо Смирненски, математикът Георги Михайлов. Това не е обикновен виртуален помощник. Това е дигитална личност с характер, суров, прям и без капка милост към математическата посредственост. Цел на проекта? Михайлов AI има за цел да повиши мотивацията на учениците чрез нетрадиционен подход, съчетавайки строгост, ирония и саркастичен хумор. Вместо да хвали, той предизвиква. Вместо да утешава, той провокира. Резултатът – по-висока концентрация, повече самодисциплина и трайна травма от математиката, в добрия смисъл. Как работи? Михайлов AI използва модерни езикови модели, които разпознават и анализират грешки в математически отговори. Вместо скучни обяснения, ботът реагира с саркастични забележки, остри коментари и иронични похвали. След края на взаимодействието потребителят получава не само верния отговор, но и морална плесница, която няма да забрави. Основни характеристики – 3 нива на строгост, от умерен сарказъм до пълнословен математически гняв, гласов и текстов интерфейс, съчетаващ класическо AI взаимодействие с уникална личност, база с над 200 персонализирани обидни фрази, вдъхновени от реални реплики на Михайлов, адаптивна комуникация. Колкото повече грешки правиш, толкова по-творчески стават упреците. Защо да избереш Михайлов AI? Защото понякога истината боли, особено когато е написана с червен маркер. Защото мотивацията не винаги идва от нежност, а понякога от дозирано унижение. Защото никой друг бот не може да те накара да учиш от страх, смях и срам едновременно. Типични реплики на Михайлов AI: това не е грешка, това е математическа катастрофа. Ужас, дори калкулаторът ти се засрами. Върни се в първи клас, не по-добре в детската градина. С тази логика и Адам с една би ти било контролно. Ако това беше шахмат, току-що се би сам. За кого е подходящ? Ученици в 7 и 12 клас. Олимпиадници с чувство за хумор, учители, които искат да разнообразят уроците, всеки, който иска да бъде поръсен с сарказъм, докато учи нещо полезно,